Здравейте на всички! Как правите? Да знаете, скоро Коледа идва. Искам само да ви кажа. Значи, тук направих гигантско дърво. Дървото. Сега се качвам горе да се направя една хубава къщурка. Голяма, приятна. Тук. Айде. В началото ще го оставя тъй, защото на кифа как изглежда. Ей. Е, че скоро там трябва да имам, че има една гигантска битка. Те ми откраднат нещата. Ей. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Това ще бъде доста голяма къщурка. Оп. Ще ми трябва много повече дърво от тук. Вече като ми свърши. А! Това ще бъде малко нудно. Вече като свърши тук някои работи. Еми, ще спра видеото и ще отида да взема малко върна. Дърво и продължаваме с клипа. Знаеш, що съм. Добре. Ще колко ли дърво съм използвала, добре. А, да, покрива ще го направя от тук, преди фас. Е, къде ме меча? А, те. Добре, значи колко беше? Добре, едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Добре. Черпам сладко. Добре, като... Добре, ще се върнем като направя долната част на къщурката. Добре, направи го. Чакай. Доста големичко стана. Добре. Пръц. Добре бях? А, да. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ох, тая музичка не влиза в главата. Оп. Тари-ри-тари, оп. Има една идея. Че само да обработвам, да обработя. Дърво. Ти. Ти. И ти. Това ще бъде много по-голямо дървото на Рафики, но всъщност това е невъзможно. Да,
Chiar să o chodim, mă mislim ce mi s-o chodim. Nu mai ne știu ce nu grade să fac. E mi-a chiar de fine. Nu mi trebuie basta jarve. Ah, dai, pentru vreme. Tam treba. Mă cu să se cu životni. Mi s-a mai tam de asta să vă spun. Vedere. Tot va starti. Да, сетих ти ли са? Какво е някой ми такова има дънде? Направо да довършим къщата. Всъщност, ще направя стената извън там. Ой, е, намерихме си мина. Съм готов. Трябва да имам храна първо. Добре, ще се върна къде е манго. Боже, това тук е рая на тия животни. И подявам ти пак по-чо да ми лагваш. А, я виж ти. Добре, това сигурно малко ще го поправим. Добре. Там ли сме? Добре. Тук намерим това. Алло? Няма, мам, мама. Няма, маш. Sunt scăut de mine, nu e. Ha, fiu. E, mi... De acolo și din dungeon. Co. Se ia map co, stop, ia map co. Se vorba că te scopam sele cu... Dă-le. Я вот и сам намерил тоже кейф. Не, че има еще нечто в отрывном. Я вот и... Ты вот пройди кейвове и вече... Буна была... Майкапсы. Благодарю тебя, ты с меня!